Бившия директор на Военно-медицинска академия генерал Стоян Тонев и доктор Мирослава Кадурин отиват на съд. Военно-окръжната прокуратура в София им повдигна обвинение за извършени престъпления, ощетили болницата с близо 6 милиона и 500 хиляди лева. Според обвинението, доктор Кадурина е предоставила безвъзмездно за ползване апаратура на ВМА от частна клиника по дерматология, която тя е мажоритарен съдружник. От това са последвали значителни вреди за болницата. Ето защо на генерал Стоян Тонев е повдигнато обвинение за сключване на неизгодни договори, а на Кадурина за престъпление по служба и длъжностно присвояване. Двамата са на свобода под парична гаранция от по 10 000 лева.